грачето, син очакван се родил. Бързо раснал момчето, кръстено с любов Васил. Дяконе от манастира, тръгнал по света широк. Трудният че път не спира и след твоя ловски скок. Чи апостол е бездомен, миг покой не пожела. Неуморен, храбър, скромен, тигна градове села. И умря за свободата на народа мъченик, но остана в жив сърцата българино най-велик. Изключително щастлив съм, че тук при нас е родственицата на апостола, господетността на Богданова. Изключително вълнуващо е да се докоснеш до човек, в чието вени тече кръвта на апостола, да видиш в очите светлината и погледа на този изключителен българин, с който се гордеем всички и с чиято история възпитаваме децата си. Изключително горд съм, че съм кмет на общност, която обича традициите, почита героите си. Благодаря ви от сърце за отношението към апостола. Дали живота си, да наима България. Огън!